И здравейте хора, аз съм Боб 4BG и това е Танки онлайн епизод, мисля, че 4, и днес ще се променя танка и ще паузна, докато влезем в подходяща битка. И хора, върнах се, ето с такъв грамаден танк сме в момента. Много голям танк. Също това е танк снайпер. В такъв смисъл, че с това може да снайпим ето по този начин. И да. И правим пук и го убиваме на един. Хубавото е, че сме много големи и най-много, което се радва, както ви обяснявах в миналия епизод, сме М1, което ми харесва много. Да сме М1 е супер! Добре, сега не ги снайпим, защото са много близо и няма смисъл. О май гад. Фък, този М единица. Оръжието му е единица, така че няма как да не ми убие. Да. Качваме се на горе. Да. Айде малко по-газ. Това е все пак много голям танк. И не може да върви леки хората. Сега този ще го снайпим малко. И ще го убием. Да, убихме. Как не го оцелих. Снайп! Хоп. Бум! Цепим! Хо-хо, слепихме го. Малка. Фак! Най-гадното е, че даже и не го оцелихме. О, да. Ай, пада, фак. Фак! Добре. Оля големия на снайперира. И не сме на снайпер. Ауе съм. Къде ти, бе? Какво? Крип. Риболяр. Зато просто ще някакъв не стават подори. Ама не идва никой. Защо така? Пак някой не идва. Тази битка може да сменя оръдието. Даже не е от най-добрите. Да, това ще ми бие малко. Малко тежинка ще ми стане. Убихме още един. Браво нас. В принцип, на много хора им е трудно да играят с специално тази комбинация. Защото и на мене беше трудно, но свиква се. Като играеш дълго време. Да. Просто трябва да си готов да абсолютно всичко. Няма какво да се прави. Да, убихме още един, какво да се прави. Можех да убия онзи древния, който всъщност с който оръжие трябва да го убия на... Мамо мила! Идват много от всички страни. Фак! Лига. Добре, ще сменим оръдието. Да. Ще сменим оръдието с нещо бързо зареждащо. Точно е това дребничкото е идеално за този тежък голям танк. И само заради единствено това. Какво става? Да, съм унищожих след да ми се измени. Нали всичко.
Така де, така де, така де. Мате, мате, мате. Оле. Така, елементите. Зареждаш е много бързо и просто цепи всичко. Вижте как се цепи. Как го сцепи? О май гад, о май гад, о май гад, о май гад. Да. Добре. Идете. Хайде де! Пак. Добре, видяхте как излизат от него електричество, нещо такова излиза. Добре, ще го пусна на по-малък екран. Тук трябва да гледам за нещо. Оби го убихме много лесно. Също сето го горел. Охо! Убихме и него, браво на нас. Някак голям шот. Това оръдие е идеално за големи танкове. Защото някак пуска електричество стрелни и му кефи много. Аз винаги играя с този танк, но... винаги играя с този танк това оръдие. Фък. Охо! И буквално го преобърнахме от музика. Страхотна комбинация. О, вижте, той е направил много странна комбинация, не знам. Не за мен е странно. Да сложиш картечка на главен танк, това не е много добър. Видяхте, паци. Между другото, картечката, като свършат патроните, продължава да стреля, но почва да се накорещява и ти вади живота. Давай, ще успеем. Лъза. И си да. Добре. Извинете ме, хора. Сладят ми. Ама ме поднес. Извинете ме, наистина. Добре. И това ще е всичко от мен. Аз бях Глав 4PG и довиждане!